Dzisiaj, dragi gości, uważajmy si podyści, damy i gospoda. A też walną. Понеже няма кой да говори такова да шпикерува, аз ще шпикерувам. Не мога да останам, ще се кажете имената и така нататък. Ама ли малко микрофон и ефекта? Извинявай. Чакай малко. От името на Салим и Зеля приветстваме всички гости с добре дошли. Един ключек за тях, за всички прекрасни гости. Накратко, момчета. Ола, чакай, чакай, сега. Айде. Айде. Стоп!
žesta. Thank you.
40, 60, 80, 100. 100 лева. Ти чека не продължава.
Дарена да заповядва. Братовчеда, аз съм Яси Брай. За най-големия живот навън от Паниво.
Sevil ve Mahmut 50 lir. Göçek. Şükürle üzüller kalksın. Bese kazanmayı paranacan Ahlaska. Küçeke Yorgo. You say
благодарим, живи и здрави. Първа маса, гостите от двамата брата от Каблешко и компания, не знам, първа маса да си поредим. Бирижи маса! Hola, mi
И така, един поздрав много специално за Германия, за Аско и Паша.
söyle. Ne değildi karan söyle. Kulağızımda kalksın. Sen şimdi nasıl kızın rahat gelin? Sen bir çöpeli de mızık atışın. Bu ne bakın? Kaysi, çitirsi, şeyse, usadesi, son. Сабрие и Расим от нената Юсеф за рожденика. Ирде. Един и за тях един поздрав за Иско и Зинем, които се намерят в Германия. Айде, че чека продължава. Шадие и Асан. От папата и дядото Юсеф.
същата песен да продължава. Mm-hmm.
Айше Столева. Юсеф Пара. Юсеф. Thank you.
Добри? Нела и Емо. Сестрата на Митко му да се гледат. Ти, остави ми,
CG. Камерата се върни от това. Отчишът му и История от пари, Юсен Пара. От Асан и Галя. Сервитора и сервитора. Пари да правя, парай ще тя бърна за Германия.
Ali še prej. Дарявам 100 лева за младоженците. Камерата да не снима. Един ключек за тях, много специално. Yeah.